Добрый день, уважаемые зрители видеоканала «Планета Дзюдо». Я Роман Карасев, и мы продолжаем небольшие репортажи с тренировочного лагеря в Пазаджике под руководством генерального менеджера сборной национальной Болгарии Георгия Георгиева, который проводит этот тренировочный лагерь перед Балканиадой. Сейчас пока что на сборе национальная сборная Болгарии, плюс приехавшие на этот сбор другие спортсмены, дзюдоисты из регионов Болгарии. А после Балканиады будет еще тренировочный сбор со странами международными. Давайте посмотрим, как это проходит. Сейчас идет работа по заданию. Задача одного атаковать, второго защищаться. Например, вие в гумите с вънзари, съдята дава мате, няма да ставате примерно, ще паднали тук, ставате, но си дойдете, защото ако водите, даваш от тук и направо кулежи с стените. Въобще няма да тук той почва да се чувства затворен и изпада в паника. Такива разстояния, сега да гледате съдята мате, ти губиш срещата, идваш до тук, чакаш, може да чакаш, направо цията на тема, въобще не да дадат никакъв шанс. И обратното, ако ходите, трябва да го изнервате супер много, да вкарате го бързо. Да заобикадате, минавате колкото се може по-надалече. Обаче съдята като даде, например, дава съдята, качаме, и тръгвам така назад да се паза, Боян няма да се паза. Ето, Боян, от тук е той губи с вънзар и аз го е още не сам, не искаш. Тръгва да ме фаща, оп, путам бум, минавам в центъра в тази. Той трябва да чака в другата страна. И го движите в кръг, колкото той да се засилва, засилва се. Аз минавам в кръг. Оп. Една фиктивна атака, минавате в парта, минавате с него, работите времето ви стича. А не, идва той, аз губа с такова воза с вънзари, той е дошъл тук, хачиме, и тук е почва нещо. Той е само се нагласи едно удобното.
Ако ще държа ръцете отпред, хоп, влезе си вътре, той какво ще ми направи? Той ни ме е фърлил примерно 3 минути и за 20 секунди ви задам, че ми фърли. Разбрахте ли? Той където губи, ръцете отпред, виж се така да който губи. Виж се крепто, който губи, постоянно напред, като се тиска затвари. Айде още по-прето. Это были дополнения к стратегии поединка. Георгий объяснил, как себя вести в том случае, если ты ведешь поединок и остается немного времени, как надо вести себя в этом случае и как надо вести себя в случае, когда ты проигрываешь поединок и тебе надо проявить инициативу и переломить ход встречи. Два варианта немножко объяснил из своего опыта и из опыта наблюдений за другими дзюдоистами. С вами был Роман Карасев, и мы делаем небольшие репортажи с тренировочного лагеря в Болгарии, в городе Пазарджик, под руководством Георгия Георгиева, призера Олимпийских игр 2004 года в Афинах, весовой категории до 66 килограмм. До новых встреч!